Benz на стойност 16200 лева по 3 оферти. Товарен автомобил Iveco на стойност 35640 лева с 3 оферти. Още и трендер за Benz 308 товарен автомобил с 20160 лева с 3 оферти. Бобка автомобил 641 за 30000 лева с 3 оферти. Полутосен на Уредба за 16680 лева с 3 оферти. Копа за Бария за 4560 лева без оферти. И да ви... Пропуснатата свидетелка Делиана Попева и държи на този разпит. А освен това се направиха и искания от адвокат Чинало за събиране на допълнителни писмени доказателства, които проистичат от получените данни в днешното съдебно заседание от така разпитаните свидетели, поради което е основателно да се продължат тези искания, макар и адвокат Чинало да оттегли някой от тях, след като се представиха документи от страна на защитникът на подсъдимата адвокат Михайлов. По гореизложените съображения, делото следва да се отложи за нова дата, като свидетелката Деляна Бобева е отказала да получи призовката за днешното съдебно заседание, но тя е редовно призована по смисъла на закона, по смисъла на член 180, алинея 4 от НПК, тъй като отказът да получи призовката е надлежно оформен съгласно изискванията на този законов текст и е удостоверено с подписа на поне един свидетел.